Здравейте! Казвам се Даниела Станева и съм акушер-гинеколог в частната болница Майчин дом в град Варна. Тази вечер с вас ще чуем лекцията за рационалното хранене през всеки етап от бременността, като тази вечер ще говорим за рационалното хранене през първият важен етап от бременността до 20-та гестационна седмица. Тогава, когато са основните структурни промени в развитието на плода. Здравето на бременната жена зависи твърде много от правилният хранителен и двигателен режим, който тя има през всичките 10 лунарни месеци. Всички органи и системи на бъдещата майка работят повече, за да отговорят на повишените изисквания на бременността и за това нуждите им от храни и витамини са по-големи. Бременността е физиологично състояние и едно увеличение на храната около 15-20% е напълно достатъчно. Правилното хранене е ключът към доброто развитие на бебето вътреутробно, а също така и към раждането на здрав и доносен плод. Ограниченият внос на витамини и хранителни вещества може да доведе до ниско тегло на новороденото под 2500 грама, изоставане в физическото и умственото му развитие и увеличена заболеваемост и смъртност. Прекалената хранителна консумация при бременността също не е полезна. Не е необходимо да се яде за двама. Препоръчително е едно увеличение на дневните нужди по време на бременността, по време на първия триместър до около 10%. Това е добавянето към нашия хранителен режим на една чаша около 250 мл. Мляко. През втория триместър на бременността увеличение около 10-15%. Това е още около 50 грама сирене или кашкавал или 40-50 грама нетласто месо. През третия триместър на бременността 15-18%. Това като храни все едно яйце в повече, 50-60 грама нетласто месо, 50 грама извара и около 25 грама сурови ядки. Нормално е бременната жена да увеличи теглото си около 12-13 кг. Само на много слабите жени, които започват бременността с много ниско тегло, е позволено едно увеличение около 18 кг. Разбира се, говорим при един добър двигателен режим. Пийте достатъчно течности, долу-горе около 8 чаши вода на ден. Храната на бременната жена трябва да бъде освен разнообразна и приготвена също по подходящият начин. Препоръчително е да бъде варена, печена или пък задушена. Препоръчително е организма на бременните да поема по-малко мазни храни, по-малко готварска сол, да се ограничат пържените, панираните храни, чипсовете, поничките, пирожките, тулумбичките и други подобни дразнещи храносмилателния тракт храни. Алкохолът също трябва да се избягва през всички етапи на бременността. Като чаша вино или бира не се счита за висок риск. Прекаляването с алкохол води до сериозни увреждания на нервната система на плода. Бебето може да се роди с забавено умствено и физическо развитие,
а също така да се роди и с ниско тегло. Кафето и черният чай също трябва да се ограничат по време на бременността. Високият прием на кофеин също може да е причина за ниското тегло при раждането. Не се препоръчва повече от чаша 2 кафе на ден, и то разредено с малко мляко или сметана. Ако обичате черен чай, е хубаво чашата черен чай да се редува с плодов чай. Моят опит, дългогодишен с бременните жени, ми показва, че малки количества кофеин облегчават гаденето и отпадналостта, особено в първия триместър до около 12-та гестационна седмица. Препоръчително е при нормално протичаща бременност 5-6 кратно хранене на ден, като последното хранене е препоръчително да бъде 2-3 часа преди сън, като се избягват мазните и трудно смилаеми храни. От нулевата до 8-ма гестационна седмица за бременността е характерна лесната уморяемост, чувството за гадене и отпадналост. Храненето трябва да бъде често и по-малко. Организмът на бременната жена се нуждае от по-голямо количество фолиева киселина. За едно сравнение, при небременната жена дневните нужди са около 200 микрограма. При бременност те се увеличават около 400 микрограма е дневната нужда. Има естествени източници на фолиева киселина. Това са авокадото, брюкселското зеле, аспержите, спанака, портокалите, пълнозърнестият хляб. Но тези източници е установено, че са недостатъчни. Затова е препоръчително да се пие по една таблетка фолиева киселина 400 микрограма по време особено на първия триместър на бременността. Освен фолиевата киселина, през този период са необходими още желязо, мед, калций и цинк. Комбинирани източници на тези вещества са обикновеното или пък китайското зеле, пиперките, гъбите, яйчевия жълтък, бадемите, както агнешко и заешко месо, рибата и дивечовото месо. От 9-та до 12-та гестационна седмица завършва развитието на цялостната структура на бебето. Магнезият е много важен за костите и мускулите. Набавяме го посредством ядките, соята, тиквеното и слънчогледовото семе, пълнозърнестият хляб. Витамин А е необходим за белите дробове, за стомашно-чревния тракт и кожата на бебето. Негови естествени източници са морковите, мангото, спанака и тиквата. През този период е възможно да се налага бременната жена да се бори с гаденето. Препоръчителни са обикновените бисквитки сутрин преди ставане от леглото, приемът на вода с прясно изцеден лимонов сок, лимонадата, авокадото, грахамовият хляб или сухар, бомбонките на ментова основа, малко сладолед, малко препечени картофки. От 13-та до 16-та гестационна седмица един от най-ценните хранителни вещества, това са витамин D и омега-3 мастните киселини. Те са важни за развитието на мозъка и очите на бебето. Също така,
Около 14-та гестационна седмица започва функционирането на щитовидната жлеза. Той се нуждае се организма на бременната от малко повече йод, да се ползва йодирана сол. Препоръчително е също така набавянето на тези вещества и витамини от рибата и морските продукти. 17-20 гестационна седмица. Увеличават се нуждите на плода от витамин D и калций за здрави зъби и кости. Освен това, калцият е необходим за добрата нервна проходимост и за добрата съкращаемост на мускулните влакна. Достатъчното количество калций намалява риска от високо кръвно налягане. Препоръчителни са месните продукти, рибата, бадемите, сушените кайсии, смокините, боба, лещата, нахута, сините сливи. Усвояването на калция от бобовите храни и от зърнените храни се увеличава многократно, ако към храната се прибави като десерт, например, мляко или млечни продукти. Като цяло, бременността е идеалният момент за формиране на културата на храненето, както на бременната, така и на цялото семейство. Бъдещата майка трябва да дава положителен пример. Преяждането, натрупването на излишни килограми е нездравословно. Това, разбира се, не означава, че трябва да се бориме с всяка калория и да се подлагаме на строги ограничения. Храненето трябва да бъде възможно най-просто, без запръшки, без мазнини, без тежки ястия, които увеличават киселините и създават неудобство. Всеки ден е препоръчителен приемът на плодове, на зеленчуци, на млечни продукти, на белтъчини и на полезни, така наречените сложни въглехидрати, като пастата, спагетите, пълнозърнестият хляб, кафевият ориз, овесените ядки. Те са богати на фибри и предотвратяват запичането, което е характерно за бременните, а едновременно с това дават много енергия на организма и той за дълго време е сит. Ако бременната има съпътстващи заболявания, било то стомашно-чревни, нефрологични заболявания на бъбреците, на черния дроб, ендокринни или други усложнения, които настъпват по време на бременността, храненето на бременната трябва да се прецени съвместно от гинеколог и диетолог. През бременността не трябва да забравяме и грижата за зъбите и венците. Препоръчвам да се използва мека четка и паста срещу парадонтит. Препоръчително е поне един път през целия период на бременността да се посети стоматолог. Редица проучвания показват, че някои основни заболявания в зрялата възраст на индивида, като коронарната болест на сърцето, високото кръвно налягане, инсулин независимият диабет, са свързани с нарушения на развитието на плода в утробата на майката. Затова храненето на жените преди и по време на бременността играе съществена роля в програмирането на бъдещото здраве на техните деца. Изобщо здравословното хранене е здраве за вашето бебе.
Благодаря ви за вниманието, което проявихте към моята лекция за рационалното хранене до 20-та гестационна седмица. Надявам се да бъдете с мен и по време на следващата ми лекция, когато ще разгледаме втората половина на бременността и рационалното хранене от 20-та до 40-та гестационна седмица. Благодаря ви за интереса към моята лекция и благодаря за въпросите, които сте ми изпратили. Аз ще прочета един от въпросите на Ева Ангелова. Здравейте! Бременна съм в 33-та седмица, но бебето изостава с килограмите. Помогнете ми, като ми кажете на кои храни да наблегна. Скъпа Ева, обикновено, когато има изоставане в килограмите на бебето, освен правилният хранителен режим, вие трябва да се посъветвате и със своя гинеколог, да няма някакви други допълнителни фактори, свързани с бременността, с плацентарната перфузия, които да водят до намаленото тегло на бебето. Най-често от моя опит препоръчвам млякото, млечните продукти, по едно варено яйце на ден, не тлъстите меса. Изобщо така наречените висококачествени белтъци, които са източник на необходимите аминокиселини за организма на бебето. Пламена Иванова ми е написала: Здравейте! Искам да попитам какво може да облекчи киселините и кои храни се препоръчват. И вторият ми въпрос: трябва ли да пием витамини и кои са най-полезните на българският пазар? По отношение на първата част на въпроса, имаше известна част в моята лекция, в която наблегнах по отношение, нали, на храните, които могат да облекчат до известна степен появата на киселини. Основното е храната ви да бъде приготвена по най-прост начин, да избягвате запържените и тлъстите храни, които създават този дискомфорт. Обикновено появата на киселините е тогава, когато се промени позицията на органите в коремната кухина. Тоест, с нарастването на бебето нараства и матката и тя променя позицията на стомаха и изобщо, нали, на храносмилателния тракт. Оттам и задържането на известни храни в стомахчето и образуването на по-голямо количество киселини. Избягвайте приготвените по този начин, чрез запържване и паниране храни. Яще по-често и по-малко. И освен това, от моя опит ми говори, че една разходка след хранене е добре. Освен това, сухарче, грахамов хляб, често и на малки порции, е препоръчително за този проблем. По отношение на витамините, има мнение за и против. Мой дългогодишен опит ми говори, че е добре приемането на витамини по време на бременност. Има различни препарати, които са с витамини за бременни. Общо взето, техният състав не се различава един от друг. Но какво е важно? Аз препоръчвам след изпиването на всяка опаковка витамини да има една пауза от около седмица до 10 дни, след което отново да се възстанови пиенето на витамини. Обикновено витамини изписвам след 12-14 гестационна седмица. До тогава изключително държа моите бременни
да пият фолиевата киселина, която е абсолютно необходима за развитието на нервната система на плода. Едва след 14-та гестационна седмица изписвам витамини. Имам и чисто практически съображения за това. Обикновено витаминните препарати, таблетките, капсулите са доста големи. Предписвам ги тогава, когато след 14-та седмица е попреминало това чувство за гадене, което е характерно до около 12-14-та гестационна седмица. Освен това, държа моите бременни и след раждането да продължат и по време на кърмене да пият витамини. Дори и да се храним пълноценно, смятам, че някои вещества, някои витамини е добре да ги набавим и чрез витаминните препарати. Ирина ми е написала: Здравейте! Както всяка уважаваща себе си жена, силно ме интересува момента с храненето. Понеже имам алергии, ми казаха, че могат да се предадат на детето, ако не се спазва правилен хранителен режим. Трябва ли да обърна внимание на тях още от началото? Необходимо ли е да се изготви индивидуален хранителен режим? Позволете ми този въпрос, на който разбира се ще отговоря, да го комбинирам и с въпроса на Катерина: може ли бебето да получи алергия вследствие на храната, която приемам? Изобщо алергиите по време на бременността и извън бременността са един доста актуален проблем и благодаря за въпросите. Може би трябва да направим отделна лекция по въпроса за алергиите. Те са един бич на нашето съвремие. Сега ще отговоря най-схематично на тези два въпроса. По принцип, по време на бременността се синтезира в организма на бременната един хормон кортизол, който до известна степен облекчава алергиите, ако бременната жена има такива установени преди бременността. Хубаво е алергиите по време на бременност, а пък и преди това, не да се набляга на тяхното лечение, а да се разбере от какво всъщност са алергиите, т.е. от какво точно се причиняват те. Ако бъдещата майка страда от някакъв вид алергия, най-вероятно е детето също да бъде засегнато. Но има и деца, чието майки никога не са боледували от алергия, а те след раждането са алергични. Установено е, че бебето се сблъска, имунната система по-скоро на детето се сблъсква с алергените още във вътреутробния период. И то формира една увеличена чувствителност към тях. След раждането то влиза в контакт с тези алергени, веществата, към които неговата имунна система е учувствена и реагира неадекватно. Тоест, появяват се алергичните процеси. Какво да направим? Още преди настъпването на бременността трябва да се консултираме с алерголог. Той да назначи едно комплексно алергологично и имунологично изследване и да се даде направление за извършване на алергологични проби. Всяка жена трябва да се предпазва от алергичните реакции по време на бременността, като се изясни точно кои вещества я предизвикват и когато това са хранителните вещества, когато това са храните, те трябва да се избягват. Основният принцип на диетата е изключването от менюто на всички алергенни продукти.
Най-честите кои са? Това са млякото с млечните продукти, яйцата, рибите, хайвера, малините, ягодите, доматите, шоколада, сиренето, консервите също така, сладките, пикантните, маринованите продукти, както и соковете, които са, се предлагат на пазара. Диетата какво позволява? Това са кашите, постновареното месо, телешко, пилешко или пуешко, плодове и зеленчуци без ярка окраска, също така картофето, картофите, зелето, краставичките, тиквичките и от плодовете, ябълките и крушите. Но това е основният принцип. Ако знаем към какво сме алергични, не трябва да предизвикваме тези алергии, особено по време на бременността, да избягваме така наречените алергени. В тази връзка искам особено да подчертая нещо, което смятам за много важно. Пушенето е един самостоятелен рисков фактор за астмата и той влияе много върху развитието на белите дробове на плода. Забавя развитието на белите дробове на плода. При деца на майки пушачки е изключително увеличена вероятността на определени алергични заболявания. Тоест, при майки пушачки е много увеличена вероятността бебето да развие след раждането следните алергични реакции. Това са алергичен атопичен дерматит, бронхиална астма, пневмония. Затова пушенето е особено вредно. По време на бременността и не само по време на бременността, но особено когато действително е доказано, че то само по себе си е един фактор в алергиите в следродовият период. Полина Милева ми е написала: бременна съм в седмия месец. Обичам да капвам люто. Дори и сега не съм спряла, но не прекалявам. Какво е вашето мнение? Задължително ли трябва да огранича пикантните и лютите храни и по време на кърменето? Скъпа Поли, всяко нещо в умерени количества казва, че не е вредно. Разбира се, лютото е препоръчително да бъде намалено по време на бременност, тъй като води до дразнене на стомаха, води до увеличаване на киселините, а също така променя и вкуса на кърмата. Това, което ме питате, нали, за лютите храни по време на кърменето. Смятам обаче, че в малки количества, както вие самата ми пишете, че не прекалявате с лютото, смятам, че не е необходимо да го изключвате напълно от храната си. Стига то да не ви причинява някакви неудобства. Женя ми пише: мога ли да консумирам вино, докато съм бременна, или трябва да забравя за всякакъв алкохол? Благодаря и за този въпрос. Аз частично в моята лекция се спрях на въпроса за алкохола. Алкохола по принцип е вреден във всеки етап на бременността. Не е по-малко вреден нито в началото, нито в средата, нито преди раждането. Разбира се, говорим особено много за твърдият алкохол. Но чаша бира,
или вино не се счита за толкова повишен риск. Така че при бременност, както се казва, е позволено от време на време или може би по повод чаша бира или чаша вино. Аз ви благодаря изключително за това, че бяхте с мен тази вечер и че изслушахте моята лекция и отговорите на вашите въпроси. Ще се радвам, ако по някакъв начин с моята лекция съм била полезна за вас и съм била полезна за вашия хранителен режим по време на бременността, пък и извън бременността, защото културата на храненето е един процес, който може да започне и преди бременността, защото по време на бременност е много трудно, ако човек е свикнал с някои вредни храни, напълно да се откаже от тях. Не забравяйте, че храненето е здраве за вашето дете. Затова хранете се здравословно. Благодаря ви изключително много. Ще се радвам на вашите въпроси по отношение на рационалното хранене, а може би и по други въпроси, свързани с бременността. И ви пожелавам приятна вечер. Бъдете с мен и в следващата ми лекция. Благодаря ви много!